Номер 2. Огледало за скритата истина. Най-голямата възможност за AI е да ти представи нещата и твоите слабости, които ти не виждаш или не знаеш, че имаш такива. Как да направиш това? Отваряш изкуствен интелект по твой избор. Аз, например, харесвам ChatGPT и съм фен още от създаването му. Пробвал съм други инструменти, като Cloud, DeepSeek и така нататък, но просто ChatGPT ми е помагало най-много и не го харесвам най-много. Така, значи, трябва да качиш твои дневници, бележки, твои изрази, начинът по който се изразяваш, говориш с останалите. И оттам нататък му казваш, кажи нещо уникално за мен, което аз все още не виждам. И там той ще изкара какво всъщност е нещо, което ти не можеш да го видиш и така с просто око, или някой твой близък просто не ще да ти го каже, просто защото си мисли, че ще обиди или нещо от този сорт. Но истината е, че ако използваш ChatGPT или който и да е друг инструмент от по-дълго време, вероятността той вече да знае тази слабост за теб, без ти дори да му го кажеш това нещо, без ти да предадеш тази информация за теб, вероятността той да успее да ти каже цялото това, твоята слепа точка все едно, е доста голям и мисля, че доста ще помогне това.